Здравейте и добре дошли отново в моят канал. Днес заедно с Радости решихме да запишем видеото за или против. Много готини табелки. Да. Много добре си ги нарисувала. Да. Вижте, аз съм за. Сега съм за да дадете палец нагоре на клипа, така че давайте, направете го. И за да се абонирате за канала също. Преди няколко дни в Инстаграм пуснах въпросник, там ми задавахте въпроси и отделих най-интересните въпроси, които смятам, че ще е супер да отговорим на тях. Съответно, казваме за или против и даваме обоснование защо. Нали? Ужас! За или против сте срещу пушенето на наргиле под 18 години? Когато става въпрос за цигари, аз съм твърдо против. Това е ясно, понеже върти на здравето ни. Обаче пък не съм и много сигурен, че наргилетата са безвредни за нас. Аз смятам, че те също вредят на нашето здраве, така че като човек, който води здравословен начин на живот и спортува, съм по-скорен да дам против дори да, за пушенето на наргилета. Не, че не съм пушил. Ние сме пушили дори заедно и извиняй, ще прекъсвам, но помниш един път, като пушихме, не помня къде беше. Опа, избягай. Табелчо! Бей, табелката! Помниш ли веднъж като пушихме наргиле заедно и на мен, поне на мен ми стана лошо, много ми се замай главата. На мен много ми пада кръвото, да, като много пуша наргиле и после ми е супер лениво и да, демотивирано. За или против връзка от разстояние? Обичам ви. И ние те обичаме. За или против връзка от разстояние? Ами аз казвам за, защото ние самите сме имали връзка от, да, разстояние, не е било толкова много. За. Защото има хора, които чужбина дори имат връзка от разстояние. Тук си опира до хората, в смисъл до личното взаимоотношение и не може просто да го конкретизираме цялостно за или против, но по-скоро да, за. Ако двама човека се обичат, искат да бъдат заедно, то разбира се, това, че те са разделени от разстоянието, не значи, че те трябва да се разделят. Еми ние около 6 месеца бяхме разделени. Повече мисля, че от 6 месеца бяхме разделени. 7-8 може би да. Да, така че беше. Ние де-факто това лято, което беше, почваме да сме по-често заедно. Беше трудно, но не е невъзможно. Да, въпрос за любов. Обичахте се, хора. Ей, голям романтик това радост. Така ли бе? Дай ви. Ти я напуска. За или против сте от ревността в една връзка? Сега тук също е много, ей така съм, ей така, може ли е такъв отговор да дам? Ей, някакъв по средата. Някакъв средно отговор. Ако в случая Радостин спре да ме ревнува всичко, аз се чувствам все едно, той вече му е все тая или нещо, какво поне аз така бих се чувствала. Mm-hmm. Да. Да. Все едно някой да ме загледа и... Щом така би се чувствал там за... Ама не, си някой да ме загледа, примерно в мола и ти да си някакъв... И ко голяма работа. Нали някакъв ей такъв... Кой ще губи, бе? Еми да, затова. За или против казармата? Като не съм бил в казармата, откъде да знам? Ми може, еми то, аз не съм била. Ако се замислим, казармата наистина може би изгражда някакви навици в мъжете, не говоря специално за мъжете, които по принцип са позитивни и биха били полезни след това, нали, в живота на съответния човек. Значи съм за. Аз съм за. За или против веганството? За. И ти си за. И аз ще съм за, след малко ще кажа защо, давай първо ти. Но ние съм, че просто хората е правилно да дадат това, което на тях им хареса. Например, когато някой ми каже как можеш да не ядеш никакво друго месо, освен пилешко, примерно, на мен, като някой ми го каже. И аз чувствам, не ми харесва, съответно не го ям. Набавям си бълточните от други храни. Съответно и при тях е по същия начин. Не може да ги обвиняваме, нали, защо не ядат млечни продукти, нали, месо. Да, да. И така, така че съм за, те си имат право на избор. Ми аз също гледна точка съм за. В случая, нали, аз ям месо. Не ми допада веганският стил на живот, да не ядеш животински продукти и така нататък, просто защото аз много обичам. Но няма в същото време нямам против. Другите си го правят като тия кеф. Първи го. Ти нали беше веган за един ден? Да, и... Между другото, напишете... Накрая ти Между другото, напишете долу в коментарите дали искате и аз да направя такъв клип. Замислила съм се дали примерно да е веган за един ден или веган за седмица или нещо такова. За седмица. Седмица е доста, да. Аз обожавам нещо продукти. Обожавам да ям. Така че, да, напишете долу в коментарите дали бихте искали да направя веган за един ден видео. За или против висшето образование? Тук, какво би казал? Аз бих казала за. По принцип бих дала този отговор. Отново е така. Да, да станете лекари, заболекари, адвокати, инженери и така нататък. Ви трябва висше образование, това е ясно. Няма как без него, но проблемът е там, че много хора записват висше образование, университет,
просто е така, защото е прият от обществото и от родителите им, че те трябва задължително да направят това нещо, след като завършат училище. Много хора са по този начин, включително и аз бях така, отивах да уча в Дания, защото просто нашите искаха да отида да уча в чужбина, да запиша в университет, обаче аз честно казвам не знаех какво точно искам да уча и ги послушах да уча нещо свързано с IT, защото в IT-то има много хляб, което всички знаеме, но проблем е тогава, когато ти самия не си убеден, че искаш да учиш това нещо и не го чувстваш и го запишеш просто защото така е сметнато заредно, че трябва да направиш и след това се чувстваш длъжен да го избутваш в продължение няколко години. Да, точно да го избутваш. И според мен това е пилеене на време. Времето ни е най-ценният ресурс, следователно това е много немъдро решение. В случая аз нямам завършено образование, просто защото, да речем, прекъснах и се върнах в България. Така че съм се измъкнал от това мислене на съдена, че трябва да се избуташ висшето образование, дори да не ти харесвам, просто да имаш план Б. Казват, нали, примерно, записах нали, сега специалност, вече втора година, но изобщо не ми харесва, ама и може две години ще ги избутам. Нали, те не искат да прекъснат. Две години са нови хора. Да, не искат да прекъснат и да запишат нещо друго, ами не. Да го избутат. Не, това, което е грешно. Не, това не е правено. Има сумати курсове в днешно време, ако искате толкова много да се специализирате в някаква сфера, която нали, не изисква задължително висше образование, бих ви казал, че е по-добре да изкарате курса, защото просто курсовете са много по-кратки, могат да ви дадат представа дали вие реално бихте се занимавали с това нещо и дали го чувствате като нещо, което бихте правили цял живот. Да, точно това. Да. Сега един много често задаван въпрос. Да или против сме гей браковете. И съответно, нали, жена си. Това е много тежка тема. Затова в началото преди тръгнем да изказваме нашето мнение, че това е нашето мнение, ние не сме против самите хора, които са, например, виждаме гей, не казваме, а то са изобщо не трябва да е тук. Да, той е гей, я го разкарай тук или да. Не искам да какво е той, нали? Не, това не е изобщо така. Просто ние ще изкажем мнение, дали сме за или против и защо. Добре. Да. Давай. Три, две... Направо не ми се искаш. Три, две, едно! Ха! Да, то се е подразбрал от началните ни думи, че да. Това ще дадем като отговор. И сега искам аз да започна да се обоснова защо избирам против. Това аз нямам разбирането, че е правилно ти да бъдеш мъж и... Да искаш да си с мъж. Да, искаш да си с мъж. Просто аз не го разбирам аз и също... не го приемам за правилно, защото вярвам, че човек е създаден. Мъжът е създаден за да бъде с жена, жената е създадена за да бъде с мъж. И те да създават потомство. И те да създават потомство, точно така. Мъж с мъж няма може. Как да създаде потомство. Както и да няма е, не може да създаде. Той да създаде поколение. Да. Както и жената с жената не може да създаде. А цялостно идеята на човечеството е да създава поколение, да се възпроизвежда. Да. Което в тези случаи жена с жена или мъж с мъж няма как да стане. Не искам да ме разбирате погрешно, както казах, не съм против. Тези хора, ако вие сте човек, който с такава ориентация, не съм против да, теб. Не те мразя, нямам нищо против теб. Защото сега да не спомисли да, с теб. Ние ги мразим тези хора, не е така. Това е една много деликатна тема, за която по принцип много хора се чуха да говорят, особено хора, които имат някакво влияние, както ние имаме някакво влияние върху тези от вас, които ни гледат. Просто защото нали, в повечето случаи, особено в днешно време, когато кажеш едва ли не, че си против това нещо и че не го приемаш, заправено, почва да те нападат и почва да те обиждат. И то реално какво се получава? Хората, които искат приемане, те всъщност не приемат твоето мнение. И това е нещо, което ме е дразни, както и при веганите, че хората, които са такава ориентация, не всички, но голяма част от тях в днешно време, те си натрапват мнението и ориентацията и разбиранията и едва не парадират с това. Аз главно съм против това нещо точно заради тези действия, защото не ги намирам за окей, заправени. Примерно, аз харесвам жени, харесвам не, няма да излезе на улицата и да парадирам с това, че харесвам жени. Просто защото... Но това е нормалното да харесва жени. Да, ама защо трябва няма да... Няма логика да излезеш okay, да окей, ама и те си възприемат техните неща за нормално тяхно разбиране. Въпросът е, че нали излизат на улицата, има доста кей паради и едва ли не промотират това нещо. Кей паради, но защо няма смисъл парад, който мъжът обича парад жената. За, парад за семейството, примерно. Да. Защо? Мъж защо и жена това се отхвърля, като това е идеята на цялото нещо. Да. И просто живеем в малко това. Едно такова общество, което е криво разбрано. Изкривено е и
За съжаление, ако трябва да съм честен, ясно ми е, че запълната там ще става и по-зле, така да го наречеме. Да. Това цялото нещо ще се промотира още повече, просто защото за цялото това нещо седят и много пари, много, много влияние и така нататък, но наистина аз не го приемам за окей. Да. Знам, че много от вас може би ще ме хейтнат за това нещо, че ще да, може да дадете минус на този клип за ритон. Няма значение, това си е моето мнение, вие си имате да ваше мнение, но да. Не искаме да си изкажем нашето мнение. Аз не искам да се страхувам, че смятам нещо в моите очи нередно за такова и че всъщност го изказвам като такова. Е редно хората си изказват наистина мнението, без да се страхуват от да, това. Не да ги както и хората от обратната страна, които, нали, прямо биха защитили гейдлогите. Нямам против да си изкажат да, мнението. Нека да го направят. Не, просто го изкажат. Просто да. Ние не можем да изложим на този, просто да кажем да за сме. Да, за да и има одобрение да. От хората, просто защото в момента да е актуално и е трендинг и... И ще си кажете, е, супер, Ива и Радо са за гейдлогите. Да. И вижте как звучи, не сме. То като звучи даже Ива и Радо са за. И т.е. дори родителите на това дете, като го чуят, те не са против и ще кажат, е, ми тея влогър, дед ги гледа това дете, ми такъв пример му дават. Нали, но знаеш колко много разбираш ли, е, това влогър и инфлуенсъри е. Всъщност защитават това мнение, просто защото усещат, че се харесва на обществото по този начин. А дори, а не са за това. Имам предвид, може да са против, но просто го защитават, защото виждат, че много хора са за. Това е объркано обществото относно тази тема, но... Да. Какво ти да говорим е... Да. Това е нашето мнение. Хора. Не се засягайте. Да. За или против половия живот на момичетата по 14 години? Това също ми беше... Имах и въпрос по 12. Това е мега против. Това момиче, ако започва да говори половия живот на 12 или на 13-14 години, представете си тя, докато се омъжи, колко да, връзки ще създаде. Да, просто защото едно момиче на тази възраст, тя няма разбиране. Тя не е осъзната. Тя не е осъзната и реално ако започне толкова рано да го прави, наистина тя до 20 години ще е минала... 5 човека сигурно. 5 човека, повече от 5 може човека. Повече. Няма правилното разбиране за това какво представлява секс. Разбираш? Тя го възприема просто, ще го възприема като секс, като нещо готино, просто модерно, актуално. И ще си го прави както е преми изпушването на цигари. За или против униформите в училище? Така, тук също е много спорно, но аз лично в моята гимназия имах 5 години униформа. Беше ми супер досадно, че не мога да си нося дрехите и че трябва да нося бялата риза с емблемата и тъмни дънки. Да. Но в някои училища това се изисква. Аз съм за униформите и твърден трябва да се спазва, но и аз на времето, т.е. при няколко години, не го осъзнавах, нали? Аз не исках да нося униформата. Като порастваш но... малко повече, като замисляш нещата, да. Осъзнаваш, че всъщност това може би е... И родителите са прави, всъщност, когато казват да, трябва да си с униформа и да. Така нататък. Да, ей хора, това беше от днешното видео. Надяваме се видеото да ви е харесало, да ви е било интересно. На нас ни беше интересно да отговорим на тези въпроси. Ако е така, може да те палец нагоре на това видео. Да се абонирате за нашите канали. Тук ще излезе моят, тук ще излезе някъде ето твоят. Може и на главата ти да го сложиш. Надушвам го. Надушвам го, да. Също така, нещо много важно. Долу в описанието ще сложа линк към канала на Runners Избягай от скуката. Web reality-то, в което ние участваме, вече са качени 2 или 3 епизода, не знам това видео, което е качено, кой епизод ще е качен, но може да цъкнете да се абонирате, да натиснете камбанката, за да не изпустите нито един епизод. И точно също така, много важно нещо. Аз ще кажа. Да. И да ни подкрепите в коментарите с хаштаг нацепените, тъй като много ни помагате с това и се нуждаем от вашата подкрепа. Това беше за днес, вие ще се видим okay. скоро. Чао! Чао! I'm sick and tired of living in LA, where the sun is out but there's so much shade.